Здравейте, хора! Добре дошли със следващия епизод на Clash of Clans. И вижте новият апдейт за Коледа. Той е супер готин. Сега ще ви покажа какво ново има и ще напараме. Ще ви покажа какво имаме ново по базата. Тук сме с малкия профил. Деца малко ръшнат. Не малко, много де. Да си и да в големия профил. Какво написах? Имало епизоди за това. Първият епизод беше как да си влизате в другия профил. И сега, ето е моята база. Развита Хаум 6. И сега ще ви покажа какво ново имаме. Добре, имаме нови иконки на хората. Нов спел фактор, който е за няколко дни. Ей това. Джемове, колектори. Нови работи. И сега да нападнем. Защото не съм правил от много време клип на Clash of Clans и ми стана скучно. В този клип мисля да фармим, защото нямам голд, а искам да си дигна всичките стени на 7 левел или 6 беше едно от двете, може би 6. Няма да се връщаме да гледаме, да намерим противник. Това мисля, че е добър, но само отвътре и нямам шанс да пробия. Трябва ми над 200 000 голд, защото е много трудно да се фарми с толкова малко. И когато сте в клан, помните, защото ако излезете от клана, ще намерате по-лесни плеери, с които да играете и да фармите. Така отнема около 20 игри да играете, да намерите човек, който е спрял да играе играта или не иска да влиза. Няма смисъл да говоря и сега да намерим някой, който не я играе и да му строим базата. Айде, защо не излизаш? О, да. И честити празници на всички. Не забравяйте да лайквате и да пишете коментари какво мислите, на какво да снимам, на коя игра да снимам. Айде да един час търсим човек и не можем да намерим. Защо не можем да намерим? Добре, да намерим. Ето този. Или пък не. Айде, защо не излизаш? Баш когато най-много те търся. Търся около 3 минути, точно, почти, човек, който да бия. Каза, защото няма да правя клипове по-дълги от 10 минути. Но майче сега ще бъде малко по-различно. Ай, това мисля да му взема златото. По-скоро голдът. И давайте. Пускаме от всички страни. Малко арчерки. Барбериани. И да го свалим. Да ни губим. И един момент. Ако може. Защото батерията ми пада. Добре. И също няма да победим. Няма смисъл. Взехме много малко голд. 95 000.
за което съжалявам. Но имам още една армия. И нека нападнем отново. И пак трябва да търся с кой да играя. Съжалявам, няма бая време, но какво да се прави. След малко ще ви покажа клан логът. Дали ще мога да му пробия? Ето да се пуснем да бахтат. Ето тук мисля, че мога да пробия. На той танхалната му е вънка, супер. И сега нека се опитам да пробия. Знам, че ще е малко трудничко. Малко не е много, да. Защото той е супер нареден и ще ми е много трудно да го пробия. И така, че да му вземе почти всичкия голд. Няма да е възможно да му струша мортарите, защото са от много голям левел. И почти няма да бъде възможно да ги струша. Но все пак взехме си бая. Еликсир, може би. И голд. Да напускаме барбареници, защото няма какво да ги правя. И добре да видим колко голд сме взели. 100 000, перфектно. И да. Апдейтваме. Готово. Ете да може да ги апдейтна. Да. И тях се апдейтахме. И остава още 950 хиляди. Не, 900 хиляди. Да се апдейтнат цялата стена. И тук. Ай, кажете го 11 хиляди. Да се апдейтнат цялата стена. И... Тук да си изтрошим. Ето, кланът ни, миньорите. Ето, втори левел клан. Не сме много хора, но се уважаваме и се разбираме. В логът нямаме една загуба. В момента ни чака лар. Представете си как ще нападна шестицата. Въпреки, че той е супер ръчнат, но стената му е супер силна. Е така, аз така го разучвам ги. И накрая влизам и му гледам цялата армада и какво прави, как се развива. И това е той. Малко са го размазали, нападат само с малко копии. Но ще ми е много трудно да го победя. Не знам, хора. И това мисля да бъде. Довиждане и до следващия епизод на Clash of Clans.